Както миналия петък, Косьо Филипов ни обеща в Разкажи ми песен. Днес ще научим любопитната история на още един вечен детски хит. Може би най-големият шлагер на Мими Иванова и Развигор Попов. Вълкът и седемте козлета. Казваме здравей на Косьо. Здрасти, Косьо. Много ни е приятно. Здравей, Саше. Ау, от глад умираме положението. Значи, толкова е вкусно лора, което сготви. Казвам ти, не мога да спра да го ям в паузата. Това фате. Можеше да си го довършиш, докато ти разказвам за тази песен. Да, разкажи ми. Сега започвам в началото на спектакъла нашия телевизионен, че тази песен е минала през много премеждия. Инфлация, проблеми, смяна на режими, арести, стигнало се до милиция. Точно така. Говорим за края на 70-те години, когато и излиза песента. И тогава в един момент държавата изполетяват много бедствия, природни бедствия, земетресения, наводнения, катаклизми всякакви. И в този момент държавата като че ли хазната и обеднява. И те решават, държавата решава да вдигне цените на всички хранителни продукти, услуги и така нататък. За да навакса парите. Точно така. И тази песен вече е хит. В един момент, когато това се случва, единственият денонощен магазин тогава в София бил някъде в района на Съдебната палата. И тогава са били спуснати завесите на витрината, за да могат вътре да бъдат сменени цените. И точно в полунощ тези завеси се дърпат. Хората виждат новите цени на всички хранителни продукти. Тогава хора, които са минавали в този район, са погледнали витрината и са казали: «Ау, от глад умирам». И в този момент са усетили една нежна ръка на рамото и цивилен полицай, който, милиционер, който им е казал: «Какво говориш ти срещу държавата? Я да видим сега». И той казва: «Не бе, аз пеем». Нали, той бил шоп човек. Да. И той казал: «Как така пееш? Ами това е песен на... Има такава песен, от глад умирам, а от глад умирам». И милиционера под прикритие казва: «Хайде сега да се обадим тук на дежурния в националното радио, за да научим има ли такава песен или си в арест». Да. При което звънят на дежурния милиционер в радиото, той казва: «Сега ще проверя дежурния тон режисьор, който е на нощния блок». Звънят на човека и той казва: «Да, има такава част от една песен, която е на Мими и Развигор и се нарича „Вълкът и седемте козлета“. И вътре се пее: „Ау, от глад умирам“». И тогава му казват на човечеца, горкия човечец, който какво ли е щяло да му се случи: «Хайде, тръгвай си, има такава песен». Но интересна е развръзката. Да. На следващия ден, както тази песен е звучала по 10 пъти на ден, защото наистина е била мега хит, както и до момента, песента бива спряна. И така, защо? Ами защото след този случай. А, заради този случай? Точно така. За хората може да не си викат: «Ау, от глад умирам» при високите цени. Точно така. Глед, какво и 6 месеца тази песен не вижда никакъв ефир, радио ефир. И хората имаше тенденция да я забравят. Но какво прави Развигор Попов? Пише писмо, с което моли ръководството на радиото, все пак тази песен е голям хит от техния албум, да я върнат в излъчване, в ротация. Това се случва, разбира се, половин година по-късно и до днес, повече от 40 години, „Вълкът и седемте козлета“ се слуша. А текстът е на Жива Кюджиева, една страхотна поетеса, която, между другото, онзи ден, когато исках да я запиша, тактично ми отказа с една нейна, един алманах, в който са поместени и нейни стихотворения. Казва се „Капчуци на надеждата“ на дамския литературен салон Евгения Марс, 25 годишната. В него тя е поместила няколко свои стихотворения. И какво ми е написала на Косьо: „С благодарност и уважение от Жива Кюджиева“. Но няма да ме запишеш. Изключителен човек. Поздравяваме и в момента, предполагам, че ни гледа. Прадядото на нейния баща и бащата на Христо Ботев са били братя. Виждаш ли колко е била тънка линията, това да продължи поетичната душа на Ботев. Да, то си върви някакси. Жива Кюджиева, разбира се, е била изключително продуктивен автор и е писала стихове за песни не само на Мими Развигор, но на Мустафа Чулшев, на Майя Нешкова, на Георги Христов, на Йорданка Христова, на Лили Иванова дори. Така че, между другото, наскоро излезе и нейн диск 20 велики и златни хита на Жива Кюджиева, но нека сега чуем цялата история от Мими и Развигор на „Вълкът и седемте козлета“. Ау, от глад умирам. Ето това е нашият паспорт. „Вълкът и седемте козлета“. Аз съм козата.
За коза ставаш, чудесно си. Аз съм Кумчо Вълчо, нали? Да, да. На времето, когато пътувахме много, правихме всеки ден по два концерта в различни градове, наблюдавахме публиката, че публиката се състои от няколко поколения. Баби, дядовци, мами, татковци, каки, батковци. Три поколения. Имаше и малки децица. Ние за всеко от тези поколения имахме по някаква песен, обаче бяхме изтървали този момент. Деца за деца песен нямахме, нито една. И тогава се обърнах към поетесата Жива Кюджива, като и го казах и тя се запали, викам, ама можеш ли да събереш цяла приказка в 3 минути песен? Това е много трудно. Тя вика, разчитай на мене. Тръгнахме на турне, върнахме се в София, тя ми показа това прекрасен текст, тя е измислила точно цялата приказка, как да се разкаже. И даже имаше персонаж, първо пее разказвача, който е мини, след това пеят самите козлета с едни изопечени гласчета. Тогава беше... Ти май за първ път направи такова нещо, да. Така технически да се промени като Барборино, да звучат козлетата, и... а вълкът обратно. Вълкът обратно. И в студиото на радио, Националното радио на Радио София, записахме си песента, свърши записа и сега си излизаме, вече уморени сме. Една хубава вечер такава и тръгнахме така пред радиото, където сега е метрото, тогава беше синьото кафе, така му викахме. И както стигам надолу към на графата, към разклона, една млада хубава циганка втренчено ме гледа и хукна към мене. И фана ме за ръцете и вика, искам да ти гледам. Аз избягвам, защото това са просеци, искат парички просто да им дадеш. Бе готов да й дам, да... но тя вика, не ти искам пари. И виждам те, виждам нещо. Викам, гледай, какво гледай ми. Ти няма да ми повярваш, но да знаеш в своя живот, в момента току-що си направил нещо, което ще ти бъде върха най-хубавото нещо, което си направил в живота си и ще те помнят всички хора с това, което си забравил. Аз съм забравил даже коя песен сме записали. И после след време се сетих ме това момиче. Верно каза, че тая песен, тя стана толкова популярна, че и до този момент, много често, като ме видят на пазара, аз пазарувам, нали, искам да си купа някакъв плод или зеленчук и някой се обади, ау, от глад умирам. И аз му викам, не умирам от глад. Вземи от мене един пъпеш, примерно си вкъщи на мими, с тя хубаво изпяла тая песен. Заключен дом, с хитрост и злом ще вляза аз. Всички знаят, че когато се прави албум или тогава дългосвираща плоча се наричаше, се правят 10-12 песни, да кажем, и се удря върху 2-3, които са хитовете. Тази песен беше... Тя беше пълнежа, тя беше просто толкова простичка, толкова единствено това нещо, ау, от глад умирам и мамо, мила мамо, и така, в текста сякаш има нещо особено и хитово. А и освен това, тази интродукция, която е много интересна преди малко разговор, която и свири, освен това тази промяна на гласовете на козлетата и на вълка, обаче, въпреки всичко, ние не усещахме. За нас голямата, великата песен е широка, голяма диапазон, глас, нали, някакъв сърцераздирателен текст. И най-малко сме очаквали, че тази песен и до този момент ще е един от най-големите ни хитове. Направо най-големия хит, защото шлагер, по-точно. Знаят го и малки, и големи, и продължават и нашите ученици в момента. Ако трябва да се каже кои сме ние, майките и бабите и дядовците и бащите казват, това е вълкът,
А това е тя, дето пее, знам, живееха безгрижно. И това детето гледа някое малко детенце, което понятие няма за Мими и за Развигорбик. А, това те ли са? Така че тази песен свърши такава работа. И пак в потвърждение на това, че човек така предполага, това ще е хита. Това ще бъде най-великото нещо, което сме сътворили. И изведнъж една, ама от никъде излязла песен, хоп, тя си има някаква, оня гост, началника горе, начертал. Това ще е хита. И така се случи с тази песен. Едновременно заедно с излизането на албума, нашите концерти продължаваха, турнета по линия, просто я включихме между другото. Беше фурор. И самите групата, момчетата, които играха козлетата, се навиха отведнъж, се превърнаха в някакви смешни козлета, които така рипаха наоколо. Беше много, да, вдетеняваха се, но то е едно такова сериозно вдетеняване. Аз слагах една маска, вълча маска, мога да ви я покажа сега даже. И тая маска просто ги плашеше децата, които някогато, които не очакваха да ме видят, беха с гръб. Аз като се обърна към него и то се разтрепи. Такъв паника, панически ужас от тая вълк. Те беличките още вярват на щърки ли? Със сигурност да, тези, които се плашиха. Много злетата бъдат и сванаха за час. Скрит халец, прията сладки, вълчия му глас. Вълчо с веджата кацели, гърлото проми. Ей, така ме събужда понякога. Вярвате ли? Много често, така както казвам, че всички знаят какво ще се случи и какво се очаква и го приемат, но всъщност тези малки дечица, които ние ги изкарваме на сцена, те са толкова същисани от това, което става, че някои панически бягат до майките, се пищят, плачат и ние се шегуваме, че всъщност имаме памперси за този момент, защото нищо чудно да се наложи. Миличките сладки деца. Наистина. И след концерта даже майките са говорени отзад в гримьорната. Виж го, той е чичко, той е добър вълк. Децата не вярват обаче. Въпреки всичко не вярват. За мен песента за вълкът и седемте козлета е най-големия хит, който съм правил в моя живот. Не очаквам, но в крайна сметка добре дошъл и дано направим още такива хитове. Благодарим на Косьо Филипов за тази хубава история.